Добър вечер! През следващото денонощие времето ще се задържи облачно с валежи от дъжд, главно в източната половина на страната. В северо-западна България ще е почти без валежи, през нощта ще е почти тихо, а утре през деня вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще започне да нахлува студен въздух. Максималните температури ще са предимно между 6 и 11 градуса. В планините ще е облачно и мъгливо с валежи от дъжд, над 1700 метра от сняг. Ще духа слаб до умерен вятър. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около минус 2 градуса. На Балканите ще бъде облачно и с валежи, значителни през нощта над Южна Гърция, а през деня над Източна Гърция и в Европейска Турция. Слънчево ще се задържи времето на Пиренейския полуостров. Слънчево ще бъде и в много райони от Франция, както и над източната част на британските острови. Над останалата по-голяма част от континента ще бъде облачно, на много места с валежи от дъжд, в района на Алпите от дъжд и сняг, а на Скандинавския полуостров, в Беларус и в Европейска Русия от сняг. У нас през нощта срещу понеделник и в понеделник валежите ще продължат, а и с продължаващото понижение на температурите във високите полета на Западна България и в предбалкана дъждът ще премине в сняг, но все още няма да се образува трайна и съществена снежна покривка. Ще духа умерен до силен северозападен вятър. Още преди обяд в северозападните райони валежите ще спрат, а през нощта срещу вторник вече ще спрат навсякъде и през следващите дни вероятността за валежи е малка. Така бе прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!